Добре дошли на четвърти епизод в Assassin's Creed 4 Black Flag. Веднага го почвам, защото няма ги качвам сега, защото... Нали. Ще почваме директно с следващата мисийка. Аре бе, брато. Духай. Ще има някои епизоди, където само ще се разхождаме из градовете. Няма да изпълняваме мисии. Да. Така ще бъдем. Ще стартнем мишена. Но този път ще го вратна, тъй като трябва. Защото... Какъв не беше късените. Защото се чуват чак от това. И сега, ето аз спойлнах. Аз спойлнах най-движена още от 2 епизода насам. Не, от по-миналия епизод да направи това. Маркирай ги! Така. Един снайпер га ма вижда. Аре, ходи с мене, ма, овца. Какво прави па това? Тъп ли е? Знам, че е Quiet, няма да е Wyatt. Мръдни, бе. Чай, що? Камерата ми е някакси... Странно. Не знам защо. Тук обаче трябва да отидем нагоре. Аз много добре го знам и не искам да филмам. Искам да мина от първия път това нещо. А не да направя някаква глупост. Чакай сега, чакай. А те отиват натам. Ясно. Абе. Аз съм до тях. Къде са? Не ме виждаш. Стига си ме виждал до кук. Да е ба. Ба ти гадня кук. Къде е то? Къде са тия? Ето ги. Еми аз съм до тях. Така. Са ти. Ти го пако. Ела тука. Къде отидаха сега? Насам. Не! Чакай! Факет! Ни тражи! Момент. Вие какво се прибира? Благодаря, Павел. Я се бани ми на макса, Абе, млъкни, бе! Изчадие долно. Така. Това път го минаваме. Къде? Какво по дяволите, бе? Аз съм до тях. Тъпи ли са? Тая игра тъпа ли е или просто? И двете в едно. Мале, само да тана. Мама мия, пицария. Ще те смачкам. Как са ме видяли, бе? Урод! Майка, ще ги смачкам. Аре, качи се, бе, педерас! Чай, че тук се нервирам. Супер многото. О, не! Не! Не казах! О, мъртъв си, бе! Как ще ги изгубя? Съм до тях! Мъртъв си! Мъртъв! Педерас!
Фак. Не ме вижда ти, бе! Добре, вече можем да скочим! Шит. Трябва бързо да... Мале, лати ме само. Бързо, имам 13 секунди. Ще ги бия. Не, няма да успя. Бягай. Къде са? О май гад! Тъпанър Шимон! Поне тук вече не ме следва! Ще ги хипа в простатите. Знаех, че така сте отишли, педераси най-бани. Се ще в нас. Не виждаш? Шет! Бързо качи се, бе! Хайде, слез, моля та! Тъп си, ама! Чакай, бе! Ай, тръгвай! Дай. Ора. Чакай! Не ме вижда тук. Толкова е трудно да... Бягайте бързо, че искам да следвам. Ай, бягайте. Са дърчета. Жива вана, бе. Бинго. Е, тук го минавам. Съжалявам за деца забавих с другите прости, но... Ха-ха, чакай, бе! Впрежу! Кръг! Да му се не види. Какво, бе, тъпанар? Ти умен ли си или тъп? Моля, само ако си фейлнал! Мъртъв си. Само филми и си мъртъв! Не! От така! Ще смачкам! Да се успокоя малко! Кола! Божичко мили! Ще снимам и на Yu-Gi-Oh, ама после. Ако имам време, не? L2. Какво е L2, бе? Букук? Хавана... L2. Где? Аре, разделяйте се, искам да убия единия. Какво? Да. Махи се от мене вече. Знам момичетата.
Най-сетне. О, помня тази мисия. То отива там, така ли? Хуи. Това време аз да го преровя. И да направя това, любимия ми фокус. Така. Тара. Сега трябва да влеземе вътре. Но аз единствено знам как. Оп, момент. Тук имаше едно съндъче. Аха. Айде. Това вече се изхъбим. Фак. Сега само аз знам как се прави това. Значи първо се качваме във водата. Стоим така. Тапаме се като задържим кръг. Тук. Катейнем се. Убиваме... О, мама мия, пицария. Стига, бе, буклук. Значи, тук се катерим. Иска да го кажа това. И сега... Бам! Убиваме ги двамата. Сега трябва да се бием с другите. Ако защо дойдат. Явно не идват. Идват! Не идват друг път. Мартия буклук. Я ще фана, бе! Как ви сбръскат. И ВТФ. Що така с лошади? Много си грубо. Взимай тоя демидж, ма! Как да ги причобя? Другото, знаеш ли какво ще може да правите с тях? Гледайте. Фърлям си трупове през стената. Та-та-та. Фърлям си трупове през стената. През стената, през мъглата. През майната. По-тихо е, ще събудиш хората, бе, буклук. Дай бъде. Умри, бе. Къв си ти? Протива, мръдни, бе. Буклук. Чакай. Не, бе. Буклук. Генджа. Добре, защо? Мама ти стара тъпа. Посмей. Фани го. Така. Точно така, браво. Бивай го, бе! Абе, не, бе, буклук! Не! Shit. My life. Никакъв ма... Shit, my life. Добре. Скачай! Джеронимо. Буклуко. Добреш. Не мога да стреляш под... Млакни, бе. Та да. Това смятам да е края на този епизод. Надявам се ви харесва и чао от мен.